да посрещнем с ръкопляскания дядо Коледа, който и тази година първи дойде в Кърджали. Може би не сте видели къде той е паркирал с еленчетата и шините си, но по-важното, че той е тук сред нас и всички ние заедно с него и първи в Кърджали от нашата страна, първи ние в Кърджали ще светваме новогодишната елха. Нека да си пожелаем и тази година, и следващата новата година да ни донесе много радост, много щастие, много успехи. Нека Кърджали покаже, че винаги сме заедно, когато празнуваме, когато сме заедно, нещата се случват по-лесно и по-добре, а на малките, на най-малките, да им обещаваме, че тази година ще има много сняг и още повече подаръци, най-вече на тези, които слушат вкъщи и на тези, които учат и са първи в училище. Нека да е мирна, нека да е сплотена новата година за всички нас, за кърджалийци и за нашата страна. Благодаря! Благодаря! Аплодисменти! Благодаря! Е, аз не мога да бъда толкова щедър в обещанията си за сняг, защото като гледам глобалното затопляне, нищо чудно скоро време мен да ме смени Нептун. И да правим от 10 до 1 сега! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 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
ще има лакомства осигурени от кмета на участъка за